здравейте. Благодаря за честа да представя по-отблизо нашия нов флагман, телефон, който вече е на българския пазар. Optimus G е най-новия ни модел, мобилен телефон, смарт телефон. Той е върховото постижение от технологична гледна точка на LG и е един от достойните конкуренти в най-конкурентни модели в най-високия клас. Телефона най-общо е голям смарт телефон с 4,7 инча дисплей. Дисплея е True HD IPS технология, 4-ядрен с най-новия Snapdragon 4-ядрен процесор, завидна камера като големина 13 мегапиксела и доста добър компактен дизайн. Дисплеят сякаш плътно приляга към картината, т.е. почти, даже въобще с просто око не може да се види разстояние между повърхността на екрана и картината отдолу. Това се постига благодарение на Zero Gap технологията, която LG Enotech, поделение на LG Electronics, разработи именно за този телефон, с което разстоянието, по-скоро дебелината на телефона беше намалена с 1 мм. Друго нещо, което бих искал да спомена, това е процесора Snapdragon 4S Pro на Qualcomm. Той щади батерията, тъй като разпределя много оптимално функциите и работата, различните работи на телефона, така натоварва и по различен начин четирите ядра според задачите, които телефона трябва да изпълнява в момента. Quick Translator, това е функцията, която дава възможност чрез сканиране на думи, пасажи, изречения, чрез задната камера, те да бъдат преведени в реално време, било то в телефона в онлайн режим или офлайн режим, на 54 езика, т.е. имаме превод от и на 54 езика. Друга уникална функция е Q-Slide, позволява работа на няколко приложения и екрана на телефона един в друг. Да речем, гледаме някакъв филм, същевременно може да отидеме, гледайки филма, не спирайки да гледаме филма, който е в екрана, т.е. екран в екрана. Местейки този екран, може да си го позиционираме където искаме и същевременно може да отидеме в, да кажем, главното меню и да напишеме SMS. Телефона също може да те гледа, т.е. с предната камера, с малката камера, разпознава погледа и отворените очи, т.е. разпознава, че погледът е върху екрана и съответно екрана не е активен, остава активен, докато телефон разпознава, че очите са отворени. Отпред телефона е с закалено стъкло Gorilla 2, отзад също стъклото е закалено, хоя се нарича материала, против издраскване. Телефона спечели награда на мобилния конгрес, беше обявена за дизайн и в дизайн награда 2013 година, също така спечели награда за дизайн и на шоуто в Лас Вегас тая година, също така и на шоуто за иновации в Корея. Телефона има други две много полезни функции. Cheese Shutter или активиране на снимане чрез думичката Cheese или Whisky или LG. Също така Live Zooming. Това е много полезна функция, която позволява при гледане на видеоклип да мащабираш съответно екрана, да зумваш, zoom in, zoom out на екрана, така че да можеш да гледаш определени детайли по време на гледането на клипа, по време на клипа, когато тече. И не на последно място, искам да кажа и две думи за батерията. Батерията е много издържлива и най-вече позволява 800 цикъла на зареждане. Тоест, практически тя може да се каже, че е вечна, тъй като знаете, че един телефон живота му е 2 години максимум, т.е. тя може да бъде използвана повече от 2 години или 800 пъти да бъде заредена, без да промени своето действие и капацитет.